започвайки производството на кабели през 2022 година. Бесав кабел бързо направи името си известно както в Турция, така и по света, както чрез свободния пазар, така и чрез тръжни процедури и си извоюва стабилно място на световния пазар. От деня на основаването си до сега тя е завършила изцяло всички процеси на сертифициране и е доставила на време и в пълен обем своите доставки на материали, като е показала изключителен успех в търговете, проведени с електроразпределителните дружества. Благодарение на инвестициите си в иновативни технологии, компанията непрекъснато повишава качеството на продуктите си и засилва конкурентната си сила в сектора. Компанията има силни позиции в кабелната индустрия с месечен производствен капацитет от 2500 тона в модерните си производствени мощности в Сакария. Фактът, че Нидерлиоло Груп е компания, която може да произвежда собствен валцдрат, благодарение на своите съоръжения за топене на мед и алуминий, които започнаха да функционират през 2004 година. Позволява на Бесав кабел да изпъкне в сектора с конкурентни цени. Предприемайки решителни стъпки към целите си за растеж на световния пазар, Бесав кабел продължава да добавя стойност към сектора, като действа отговорно за едно устойчиво бъдеще.